другите мога да говоря фигуративно за поколения за тези две адаптации. И тук също бих искала да адресирам още един момент, специално заглавието на нашата кръгла маса, в която имаше няколко такива бинарни позиции, млади и стари, радикални, консервативни и така нататък. И като че ли тук има един стремеж да се мисли политическото поколенчески, но ако погледнем как се разцепи окупацията на две и как, примерно, с втората се говореше, че е дело на хора от така нареченото радикално крило на Любовните, които не бяха съгласни с снимането на окупацията, искат да продължат действията с пълна окупация с някакви уж радикални действия. Всъщност за мен именно младите, да кажа, втората окупация е по-консервативна, защото думата радикален, изхождайки от латинската дума за корен, означава, че трябва да отидеш в корена на нещата, в дълбочина, докато втората окупация с нейното свято действие, по-скоро като че само отраска повърхността на проблемите и не искаше да мисли за тях по-сериозно, така както се опитваше да прави и първата окупация. И от тази гледна точка старото поколение окупация беше по-радикално и по-крайно, отколкото новите, които се може за тях като луди глави, много радикални и така нататък. Тоест, радикализмът е по-скоро някакъв процес, който изисква постоянно постоянство, дисциплина и зрелост. И затова и беше окупиран университетът според мен. Защото който иска на ментално задоволяване на нуждата си от смисъл, може да отиде и в мола и да си го набави, докато радикализмът не е спонтанно изригване, е резултат от дълъг и труден процес по работа на себе си. Както казал Маркс, когато работиш като човек работи, включително и на себе си, променя на време на себе си и средата си. Затова тук имаше обръщане. Това, че старите бяха всъщност по-радикални от младите.